нашия град. Днес е най-тържественият ден в културния календар на нашата община. Празнуваме 44 години от обявяването на правата град. Повече от 4 десетилетия развитие и подели. В годините се редуват етапи на сътресени и промени. И неминуемо следват периоди на преосмисляне на ценности, търсене на нови възможности и вземане на трудни решения. А днес вече живеем в съвсем нова епоха. Динамична и непредвидима. Все по-технологически е светът напред. Обществото ни е залято от огромен обем информация, която все по-трудно се ориентираме кое е реално и кое е дигитално. Този празник да го превърнем в един незабравим спомен за всички нас, който ще ни топли дълго и когато се сетим за него, ще се усмихваме. Надявам се и искаме това да ви подарим ние за вашия красив празник. Благодаря ви! Благодаря ви за това, че сте тук и ще празнуваме заедно. Айде, маестро, темпо! И от мен честит празник, скъпи жители и гости на Правец. И аз съм много щастлива и радостна, че ще бъдем заедно по случай вашия празник. Аз ще си позволя от ваше и най-вече от мое име да благодаря на общината, на господин Гунински за това, че ни гласува доверие и ни покани по случай вашият празник. Този хубав, прекрасен ден за всички вас. Мислех, близо 5 години не сме се виждали, но аз съм си се същата обавица. Само дето станах баба на 5 внучета, докато ме нямаше тук покрай вас. Но живота върви напред, никога не се връща назад, но ние се опитваме пълноценно да живеем този живот. И както казах, много се радвам, че тази вечер всички заедно сме тук. И аз, и Мария, и моите танцори. Имаме и още една изненада, Петя Шапкова. Така че спектакълът, който ще видите тази вечер, аз мога да го обрисувам само с една дума. Най-красивата за мен – любов. Си
Любовта между любимата, между любимия и свекървата се преплитат. Е така. Сега първата песен ще пееме за любовта към любимата, към красивата жена. После вие, младите двете, ще пеете за любовта към свекървата. Така. И Внимаваме. Какво ще изпее? То да ти кажа, откакто свят светува, тези свекърви са под прицел. Ти също си свекърва, но за сега снахани те обичам много. Така че тя няма да ти я пее тази песен. Айде, майстра, няма да говорим повече. Музика! С благодарност за неповторимото празнично настроение и емоциите, които изживяхме тази вечер. Още веднъж честит празник на всички! Благодаря ви много. Благодаря ви за вашите топли аплодисменти. Благодаря ви за това, че ви уважихте с вашето присъствие. Пожелавам ви цялото здраве, цялото щастие на земята. Нека да бъде ваше, нека да бъде наше. Да се пазим, да бъдем здрави. Защото колкото и да е труден живота, той е много красив. Особено когато има такива хубави моменти. Когато е останало толкова българщина в нашите души и сърца. Да се събираме, да пеем, да танцуваме заедно. Аз, Мария, Петя, целият мой ансамбъл ще продължаваме да търсим останалите истински българи. Във времето, в което живеем, наистина става все по-трудно, но докато ни има нас, докато ни има и вас, това ще бъде живо. Нашето хубавото българско, защото това е нашият корен, това сме ние, като нация, като народ. Благодаря ви. Още веднъж благодаря на господин Волински. Благодаря на община Правец.